Нека не се заблуждаваме, това е бизнес с хора и в крайна сметка вашият успех ще зависи от количеството и качеството на онези, които ще се умеете да убедите да опитат продуктите и да се възползват от възможността за бизнес. Ето защо ви предлагаме да се съсредоточим върху първата стъпка в контакта с хора – създаване на списък с имена. Това е простичка, но жизнено важна крачка за бързо изграждане на успешен бизнес. За своя списък не бива да пресявате само онези, които вие мислите, че биха проявили интерес към продуктите или бизнеса. Той трябва да включва имената на всеки, когото познавате или бихте желали да познавате. Ако пропуснете нечие име, бъдете сигурни, че друг ваш колега ще го включи в своя списък много скоро. Затова започнете маркетинговата си дейност, като запишете имената на всички хора, които познавате. Според статистиката, всеки човек има около 400 познати. Следващите упражнения ще ви помогнат да си спомните колкото се може повече от тях. Започнете, като влезете в приложението Моят FLP Biz и от менюто изберете списък с контакти. Друг вариант е да изтеглите и отпечатате на принтер материалите от менюто вдясно на екрана. Напишете името на всеки, за когото се сетите, дори и да сте убедени, че няма да прояви интерес. Обърнете внимание, че в момента не поемате ангажимент да се обадите на този човек. Целта ви е да включите в списъка си колкото се може повече имена. Когато впишете всички, за които се сещате, натиснете бутона "Опресняване на паметта" и използвайте формуляра, за да добавите още хора. Ще се изненадате още колко много имена ще изкочат. Започнете да съставяте списъка си още сега и след това се върнете, за да довършите настоящия модул. Списъкът ви с имена не е еднократен проект. Той е инструмент, който винаги ще използвате в бизнеса си. Ще добавите нови имена, а стари ще отпадат. Трябва да се създадете навик да питате всеки, с когото контактувате ежедневно, как се казва, за да добавите името му в списъка си. Не пропускайте да предлагате на новите си познати да си разменяте визитки. Можете също така да публикувате обяви или да молите приятели и клиенти да ви препоръчват на свои познати. Ако използвате приложението Моят FLP Biz, личният ви интернет сайт, създаден с него, трябва да стане колкото се може по-посещаван. Поставете си за първоначална цел да привлечете в него максимално много хора, които да оставят името и телефоните си чрез формуляра за връзка. Ето няколко предложения как да го постигнете. Давайте визитката си на всеки, с когото говорите, и му предлагайте да посети вашия сайт и да научи повече за нашите уникални продукти и възможности за собствен бизнес. Направете си реклама по ключови думи в търсачки като Google, Yahoo, Bing, Amazon или YouTube и я настроете така, че да препраща човек директно към вашия интернет сайт. Включете връзка към него и в социалните си мрежи, които използвате като Facebook, Twitter и други. Потърсете сайтове за здравословен живот или за възможности за доходи и рекламирайте бизнеса си и в тях. Не пропускайте да сложите връзка към своята интернет страница и в автоматичния си имейл подпис. Когато хората посещават вашия сайт и въвеждат своите данни във формуляра "Свържете се с мен", имената им автоматично ще бъдат добавени към вашия списък с контакти в Моя FLP Biz и ще се превръщат в нови кандидати за вашия бизнес. Нека преговорим. Този модул научихте, че това е бизнес с хора и как да си създавате и поддържате списък с имена. Вече трябва да имате картотека с хора за бизнес дейностите, които ще обсъдим в следващите модули. С това настоящата част завършва. Съветваме ви всеки ден да отделяте известно време, за да преглеждате и обновявате списъка с имена. Той е душата на вашия бизнес. Колкото повече енергия влагате в него, толкова повече имена ще включите и съответно ще имате повече хора, с които да работите. Щом се научите да прилагате техниките, описани в следващите модули, бизнесът ви ще започне да расте и вие ще поемете по пътя към заслуженият от вас успех.